Патриоти от Българския национален съюз, Национален фронт за спасение на България, ВМРО, Национална съпротива и родолюбиви граждани от София и околностите се събраха на централния площад на село Долни Пасарел, за да почетат 70-та годишнина от подвига на капитан Димитър Списаревски. Под барабанен съпровод по стръмните планински пътеки националистите се отправиха към лобното място на героя. Радвам се, че днес хора с определени различия са загърбили всичко друго и са дошли само единствено за почитат паметта на този герой. Тази дата е черна, но има една също черна дата. Столичният общински съвет взе решение на общинска територия пред посолството на Съединените американски щати да бъде издигнат паметник на американските летци, бомбардирали София по време на Втората световна война. Нека като минаваме покрай оната табела, където са написани всички пилоти загинали, всички летци загинали в Втората световна война, да се спомняме и за тях. Списаревски е нашия герой. В памет на героя дал живота си, за да защити небето над София, бе отслужена за упокойна панихида. Героите, спомена за тях, ражда нови герои. И за това е пример самият Списаревски. 7-минутно мълчание и падане на колене родолюбците почетоха подвига на капитан Димитър Списаревски. На тази дата преди 70 години един велик българин, капитан Димитър Списаревски, оставя един завет, който трябва да помним и до ден днешен. Оставя завета, че по-добре да свали един враг, отдайки живота си, отколкото този враг да посипе цялата наша столица с бомби. За мен е изключителна чест и гордост, че се намирам на ловното място, където е загинал геройски великият български син Димитър Списаревски. И както е казал доайенът на българската авиация, полковник Петър Манолев, летците изтребители не умират, те отлитат. Вечна памет на героя. Патриотите поднесоха венци и цветя пред паметната плоча на Списаревски, издигната над софийското село Пасарел, в близост до мястото, където се разбива самолетът на младия герой.